Здравейте, драги зрители! Това е четвърти месец епизод на Saint Room. Днес съм с друг микрофон, надявам се да се чува по-добре. Така, сега следващата мисия. Сега, както виждате, сами малко съм си подобрил, малко съм променил облеклото. И сега да видим следващата мисия. Трети епизод ще го кача малко по-късно, защото се оказа, че не се е кача. Или пък втори беше. Или трети, или втори. Пак малко лак, няма да стане. Може да направя клипче, в което показвам как се инсталира играта. Мен от начало ми се виждаше адски сложно да я инсталирам играта, ама се оказа лесно. Или ще направя клипче, или ще пусна клипчето, от което разбрах аз как се прави лак, което не знам откъде идва. Ако се лъсна в една пейка, ама нищо. Така, тази мисля не се стане много добре. Аз съм се намислил да преди да започна училище сутрин да ги снимам клиповете, а вечер да ги конвентирам. Къде е неговата кола? А в там си мисля, че си изправим колата, така че ако ти намерим по-добра, защото това е някаква таратайка. Неровна. Лак. И като стигна до мястото, се вършат. Така почти пристигнахме. Намерих, както виждате, по-добра кола. Надявам се да е по-добра. Да, точно тази мисия и както не запомня. Не се заблуждайте, може да ви се струва лесно, но так си има гърмежи. Нитро му слагам. Това защо не може? Не ми се първи.
като оправя се връщам. Та, здравейте, върнах се. Мисля, че направих гласа на колата. Светих я в червено, така малко. Видите, микро и сложих масло. Така и като стигна до мястото, където трябва да отида, се връщат, не съм прекалено дълго. Така почти пристигнах. Всъщност може да не ви го спестявам това, защото като пуснах ми държавки бързо стигна. И сега тук ушче пазарува после. Чакай да се премеся малко по-надолу колата. Това мисля, че вече е списано в гаражния списък. Ами аз се чудя защо списам, за да мога да ми на епизод по една мисия. Добре, там максимум взема женски неща. А и тук пречи. Това ще купим. Тук не можем да можем. И приготвяте се за намет. И те гигантите са много гадни. Има и още по-гадни, които са с огнени хвъргачки. Свършим. Аз вчера, след като свърших епизода, този магазин го обрах. Не казвайте това на хвилин. Добре, че чекпоинт има. Хайде. Трябва сега да бягаме, че ще му гръмне. Бум! И с гиганта се справяме. Сега да се вземем
колата и дим да няма, те не ме сцепят. Това наши човек дойде, ще е добре. Превръщам се като... Не, всъщност... Добре, връщам. Така и почти пристигнахме. По пътя не видяхте само за малко да изхвърча от пътя. А с нитрото миля всички. Всъщност чакай да си ядете на колата. Айде, отвори се гаража. То гаража ще не се отваря. Отвори се. Кога се? Мителе, казах да... Добре, красиво. Добре, като го оправи се връща. Така върнах се. Трябваше много да минавам мисълта. И я минахме. 6000. Понеже гледам, че поставят някакъв. Много да е красиво. Поставят някъде 3 минути. Ще видя дали ми се е запаметила колата, защото аз дойдох с една от техните коли. Понеже моята смачка гиганта. Да, запаметила се. Да ви я покажа и да свършвам епизода. Сори, че малко спирах и почвах, ама не исках да не знаех мисълта дали ще е много дълго. Пък и на някой мъртви не им се гледа. Така че ето я колата, има си нитро и хвърчи. Знам, че отдавна не съм снимал на Minecraft Hexit, но в смисъл снимах един епизод, оказа се прекалено дълъг и днес мисля да снимам един, в който ще ви кажа долу какво съм направил. Искам джипа и ще ви кажа, мисля, че за днес няма да правя повече епизоди на седмица, още видим. Така вкарваме чипа и приключваме епизода. Който не знае, в този гараж да си вкараш колата, тя ти е безкрайна. Смисъл, когато я искаш, си я имаш. Но аз не я вкарах. Мисъл, като се вкара в самия гараж, се регистрира там и си ги имаш. Добре де, не ти ли казах да се качиш? Преди имах някакъв такъв бък, че сами видяхте, че седнах на тази седалка. Така и това беше всичко от мен. Абонирайте, сабскрайбвайте и довиждане.